Преди два дни на своя сесия Международния олимпийски комитет в Токио прие кикбоксът, муайтая и самбото в олимпийското семейство. Това е най-важният ден в историята на руския боен спорт. Дългото пътуване към олимпийския връх приключи с признание. Аз се радвам изключително много, защото това е сбъдна се една мечта на всички самбисти в цял свят. И дай Боже да влезе на следващата, последващата олимпиада. Според мен ще направят така, че да вкарат по няколко категории, да видят за какво става на въпрос и да почне да става да стане олимпийски спорт. Тоест сега този прием на самбото в олимпийското семейство, то е просто приети. Оттам нататък те първо чакате правилата и рестрикциите и какво трябва да се промени. Абсолютно, има много неща, които да се направят. Аз съм сигурен, че първоначално няма да е така, защото все пак това си е политика и ще изберат сигурно по 2-3 категории. Няма да е с всичките категории, както са си сега в момента 7 и така. И мисля, че само спортно самбо мъже и спортно самбо жени. Ще има ли някакво събиране на ръководителите на федерации в скоро време, знаете ли? Еми, все още не са ни поканили. Сигурно на световното, което ще се проведе ноември месец в Узбекистан, там ще бъде най-вероятно. Трикратен световен шампион, сега е на ръководна длъжност. Разликата каква е? Къде е по-трудно? Само ще кажа едно, няма нищо лесно, но човек, който обича това, което прави и го прави щастлив, каквито и да са трудностите, ще се справи с тях. Сега за самбото още в международен план да изкараме олимпийски шампион, дай Боже, след 4 години, възможно ли е? И дай Боже да първо да да има такива игри и самбото да влезе вътре в тях и след това мечтата е, както се знае, дай Боже да стане някой олимпийски шампион.